Знаеш как просто да, да. Синичко лято. Чего е? Някой да се удари? То тук като да, нищо. Те тържат, да, ударили се и тържат. Къде? Тук вътре на кръга вътре? Да. То не е кръга вътре. Да. Въпросът е, че няма как да минем това направо. А? Ми наляво не може ли? Еми, те ще дадат на кос. Еми, ние ще завим наляво. Си къде са сол? Кос? Да, тук... Как ти е станал то основа? Някой засилен е бил. Ема, къде и другия? Тук е добре сурен завъртян там някъде отпред. До патрулките. Еги, той е, да, две са там. Явно три коли участват в патрулките. Не, две, ами три.